Знаете ли, че на територията на Европа има повече от 3800 билки, а в България малко над 3200, което я прави третата страна в света по износ на разновидни билки. История за билките от времето на траките е красиво оформено издание с гланцирани страници, на които ще откриете не само куп, подобни любопитни факти, но и описани 24 лечебни растения, срещани, използвани и лекували хората по нашите земи от времето на траките до днес. Авторите по че това не е книга, а наръчник. Не е разказ, а история за билките, която е съществувала тук по нашите земи от хиляди години и която ги е накарала да се вдъхновят и да покажат на всички хора как могат да се върнат към билките и сами да отговарят за собственото си здраве. Ще научите много исторически сведения и полезни съвети за употребата на растения като шипка, роза, глок, сминдух, лавандула, лупен, невен, мащерка, жълт и червен кантарион. И ще как да приготвяте отвари, тинктури, лапи и лачи, как да прилагате билките в домашната козметика и профилактиката на тялото. В допълнение ще откриете и изпитани древни рецепти от авторите и тяхното лечебно действие, любопитни факти за розата по света, минералните извори на България и информация за интереса на нашите революционери към билките и народната медицина. А за финал към изданието има и раздел Годишен календар за бране на билки. История за билките от времето на траките е книга за избора на силата и богатството на нашата прекрасна родна земя.